Много е важно и много да се снима. Обаче не иска да. Айде, Марти. Ники, сега духай. Ти пей, трябва да изпееш. Happy birthday Day to you. Happy birthday to me. Happy birthday, to you. dear Papa. Тате. Сега се духай. Happy birthday to you. Марти, на френски как се казва? Как се кажеш на френски? Я духай. Давай, казвай ми го на френски, бързо. Anniversaire, папа. Anniversaire, папа. Anniversaire, папа. Трябва ми помагаш, че не мога силно. Не така. Без да плюш обаче, давай, покажи ми. И така се прави. Пак, хайде пак. И така. И така се прави. И така се прави. Виж как се прави.